И те препоръчвам с 2 ръце. 10 от 10. Отчитаме понижена позиция на веждите, съчетана с значителна асиметрия. Това създаваше уморено излъчване на погледа. Кажи ми, как се нави да си направиш тази процедура, при положение, че виждаме толкова негативни примери навсякъде около нас по улиците? Навих се много бързо. Попаднах на страничката ви във Фейсбук и оттам виждах едни очи отворени, ясни. Погледа на всяка една сияеше. И това е, според мен, благодарение на веждите. И се вглеждах все по-често и се реших. Много бързо се реших. Асиметрията влияеше върху отвореността на погледа. Много са естествени, харесва ми много. Браво. Разгледай 10 от 10 косъм. Вау, страхотно. Да, си благодаря професионално. Моля те. Страхотни са, браво. Професионалисти. Супер. Уникални. Браво. Надмина беше? очакванията ми, да. С Hair Stroke визуално повдигнахме очите. Така, имаме ли лифтинг? Как мислиш? Имаме лифтинг на 100%. Повдигнаха се, постигнахме си целта. Лифтинг ефект. И аз така мисля. Някъде с около 2 см са повдигнати. Страхотни са, наистина, много ми харесват. Добре. Много съм доволна. Професионално обслужване. За мен беше много приятно, много лека процедура. Дори не усетих това, което всички са ми казали, че е болезнено, че не ме ли е страх. Не ме беше страх. И не съжалявам. И ще дойда отново. Благодаря. Благодаря. С Hair Stroke успяхме да освежим и подмладим излъчването на лицето, да постигнем визуално повдигане в зоната и да отворим погледа.